приятели българи във Великобритания. Аз съм Марти, аватар на Grand BG Events и Будилник Парти. Искам да ви поканя на най-голямото българско хаус мюзик парти в сърцето на лондонското сити. Подгответе се за един незабравим музикален маратон с Димо БГ и диджей Бурлак в емблематичното Далис. Запишете датата 18 ноември 2023, 21 часа. Място – Далис, City of London. Закупете си билети онлайн сега и се присъединете към нас на най-голямото българско хаус мюзик парти в Лондон. Довиждане и до скоро!